Така, тук са малко объркване. Сега трябва да щупя този камък. Ето, щупя го. Сега. Аз събрах 4 камък. Но ще ми трябва още малко. За да мога да създам печка. Сега ще видите как се прави тя. Тя ще ми помогне. Сега работната е маса е отвън. Слагам 8 камък. Кълдера на едни камъни. Така. По този начин. Така. Чакайте, че... Така. Ето е печката. Така. След това ще вляза вътре и ще поставя печката. Да кажем ето в този ъгъл. Сложа едно от тези и ще сложа дъбова дървесина. Накрая сега това се пече. Ще си вземам кирката. И ще задълбая това така навътре. Ето вижте. За да мога вече да оформим къщата си. Малко по малко така се получва. Ето. И така. Ето, получавам 4 въглища. Сега това ще го оставя тук. Ще щупя работната маса. Крафтинг тейбъла. Той може да се щупи с всичко. Без значение какво. Ето, щупих я. И така. Сега ще поставя моят крафтинг тейбъл ето тук. След това ще взема, ще направя паръчки. Ето. От дървото, което имам. След това слагам въглища така. И пръчките така и получавам торчове. Така наречените факли. Ето вижте. Ето ще направя колкото факли са ми нужни. Ето. 16 факли. И така ще го сложа, за да е по-светло. Ще взема кирката тук да си докопая, да си дочупя след това, като се устроих, ще си създам един съндък. Ето, той се прави от дърво. Слага се в всичките 9 квадратчета, освен точно тук в средата, където штракам в момента. Така, ето го честа. След това взимам си дървото. Така, 3. След това